По 15 000 лева бяха преведени от общинския бюджет на община Поморие към сметките на УМБАЛ Бургас и университетската болница в квартал Ветрен. МБАЛ Поморие пък ще получи 20 000 лева. И в трите лечебни заведения има COVID отделения, където лекари и медицински персонал полагат грижи за пациентите си, заразени с вируса. Основният поток от болни преминава именно през тези болници. Решението за благородния жест е взето на последната сесия на общинския съвет в морското градче. Част от ресторантьорите се активираха, започнаха да готвят за лекарите. Друга част започнаха да готвят за болните. Ние като институция, като организация, мисля, че най-добре и най-така належащо като помощ е финансовата помощ, която можем да дарим на тези лечебни заведения, защото виждате, че битката е жестока с този вирус. Средствата идват от бюджетния излишък в общинската хазна. От тези икономии, които са за заплати и допълнително възнаграждение за общинска администрация Поморие, да дарим тези пари на болниците. За последното денонощие в Поморие има регистрирани 6 новозаразени с COVID. Към този момент ситуацията в курортното градче е овладяна. Противоепидемичните мерки се спазват стриктно, а по думите на кмета на общината Иван Алексиев, контролът от страна на институциите е сериозен. COVID отделението в МБАЛ Поморие разполага с 15 легла. В момента там се лекуват 13 души. Медицинският персонал е малко и работи денонощно. Алексиев апелира гражданите да посрещнат коледните и новогодишни празници в тесен кръг, за да се избегне струпването на много хора на едно място.